точка по време на Втората световна война. От Терзиго можете да стигнете до морето за по-малко от половин час. Евроджън е представена на този концерт от координатора на проекта за Италия Джан Карло Ветори и музикантите Морено Тортора, Луиджи Донади, Лоренцо Паскуалато и Сара Бинански. Те ще изпълнят 4 песни. Първата е много важна за слепите хора. Тя се казва Санта Лучина и е посветена на светицата, покровителка на незрящите. Втората песен е известна италианска песен О Соле Мио. Третата е една тъжна любовна история за голяма любов и за раздяла Карусо. И накрая една традиционна неаполитанска песен